Идва. Идва. А нямаше ли нещо в шкафчето? Не знам да, дали да. има. Но стъмно тука, бе, брат. Няма нищо. И някакъв оркестър пее. Кристали, примерно. А, що съм толкова бавна? Бавен? Бавен въпросително или бавна? Ето тук сега ще отворя нещо. Добре, отивай направо там. Стига с Оркестъра тия се песни. засилва. Стига вече! Някакъв хор пее, брато. Добър ролплей, 10-10. Какво катастрофирахме с хеликоптера ми? И си почивам. Чакай, да поспама. Да, значи налага се. Оп, камерката. The best. Камерамен. Жена ти е там в отломките. What the fuck? Защо ме толкова бързо сензативите ту, бе, брат? Намали го. Чакай, аз съм нацъкал това. Тъп. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. От тап ти е това, да. Клипчетата му да си гледаш. 1 секунда, 2 секунди. What the fuck? Не бе, това е това е първо едно-две. клипче, второ клипче. Това са Няма клипчета кой да ги гледам, снима аз в ги хеликоптера, да. Да, и там ти имаш бандажи и батерии вляво, батерии дясно бандажи. От тап. What the... Виж, вляво са батериите. Не. В джобчето имам пред. В джоба ли? Да, това не използвай, ти си имаш, а вдясно ти е бандаж. Ясно. Разбирам вече всичко. Към Да. терминатор ли съм, не? С дясно копче ти е камерата. Ами май трябва да скачам. Да. С дясно копче ти е камерата, знаеш. Не съм натам. Дясно копче камера. Да, и с... Не знам с какво беше обаче нощното виждане. Той ще научи играта, бе. Не. Паднах. Ага. За малко ти беше. Бум! Трябва да рекорднеш хеликоптера. Има такива клипчета, те мога да рекордваш. Не знам дали са важни, ама... И стап може да си ги гледаш после. Той лафи на клипчетата, в смисъл. She wasn't there. Lynn's body wasn't in the wreckage. Oh shit. О, шита, гост ли? What's this? Исусе. No, there's no bodies. She's not in here. Най-движен. Lynn! Това. Пусни си камерата. И се покажи. Кажи на гаджето ти, че много ти се спи. Baby girl, I'm not a liar. Oh fuck me! Какво? И не виждаш ли вляво? Did not happen in the crash. Аз сигурно трябва да го снимам. Това е, между другото, шофьора. Окей. Габриел Мартинели. Yes, Габриел. Къде да виждам аз? Да вижда и по-добре. Baby girl, I'm not a liar. Аут. С аут какво правиш? Нещо се гърча. Обръщаш се наобратно. Това е страшно малко. Да ме гони примерно демони. Панагюрище ли? Примерно. Какво рекордваме? Гробище. God. Не, град. Calls from anything. Батерия ли нямам? No battery.
Hello? Чичо, I'm седе! lost. And hurt. Къде си гледах кура? Не, ти може да цъкнеш рей и го релодваш. А. Не е задължително. Там просто си гледаш батериите колко са. Това вече са 0 май. Кой крачи? Ау! Кактус! Окото ми! Is anybody there? Please. Здрасти. Какво си писал, брат? Това не искам да го снимам, брат. Стига вече. Кое? Не ми снимат някакви работи вече. Батери! Найс. Бари, чек. Здрасти. Абе, чичко! Who's... Who are you, бе, bitch? What the fuck? Колко са? Аз отивам в нас. Q, Q, Добре, стига вече. Кой е тука? Не. Аз искам да Страх ме вече. Кой крещи? Трябва през прозореца. Къде ми е прозорец? Аз пак трябва нещо да снимам. That's fucked Тия up. кръстове пред те. А задължително ли да ги снимам тия работи? Не. Не да го духат, значи. От кой прозорец трябва да влезна? От това сигурно. Yep. Гъбали. Птиченце. Пиленце. Али някаква царевица за мен, бе, брат? Тук някакви кръстове, тази не са в някакво село, кастово село. Кастово. Бе, не, ти си в безкастово. Сега на къде съм? Прескоча ли телената ограда? Мишка. Пишка. Опа, не беше така текст. Самолет. Да. Не знам на къде съм. Умножен по 2 Франк съм. Има... Мюлер. Не, Какво значи на къде си? тук дойдох, нали така? Да. Върни се наобратно, бе. Там през това. Натам? Не. Но там където беше в къщата, нали? Отвори джама. Имам чувство, че нещо ме гони, брат. В смисъл... Не, бе, нищо не те гони. Именно това ме е най-страх. Е, тук през вратата. Що не си пробвал? Защото съм от... Оу! Ти си Серхио Рамос. Знаеш, ми се свършва толкова бързо батерията. Мале, пак ти спринта удари. Между другото, много бързо тича. Кой говори, бе? Something. God. Оу! Зумваш ли, брат? Не искам вече. Птиченце! Тук някой поспава хубаво. Как се пускаше сега да вижда тъмното, бе, брат? Сломай! Това като флашлайт. What in... Лара, не! Това деца ли са, бе, брат? Еми, може би. God. God help me. Пак ми се гаси кура вече, бе. И конче. Отдолу по това трябва да минеш. Ученце. Не искам вече да лазя. Релот. Някой ръмжи там. Кой е там? Пука... Скачи!
Да, е добре, че то че с 400 км в час между другото. What the fuck? Стига, не ме дърпай за кръг. Всичко е наред, май избяга. Брат, то стича с 900 км в час. Това Юсин Болт ли е? Добре, вече знам, че нещо може да ни подгони. Да, отключихме този фичър. Сега, значи, нещата загорбяха. Загорбяха, бата. Загорбяха. Аха, дясно батерия, май. Та-та-та-та-та. Батерийка. Това е демонов панагирище, така си го пръсти. Шрек, не е тук. Много Шрек, тая го изяде. Somebody once told me the world is gonna roll me. I hate this bitch, I fuck you in the ass. Ево, ще изглежда уютно. Let's go. Let's go. Кръс от моде. Добре. Ехо. Митко? Мите, ти ли си Мите? Не. Стига вече. Качи бе. Къде? Чакай, бате. Качи ми, че Гоша е тук, Гоша. На високо винаги е чил. На високо е по-добре, колкото на ниското. Ча, пуша, брат, чакай сега. Ти се притесни малко. Няма батерия. Хученце. Умрях. Няма да си. Rest in peace. От това очилата ли ми паднаха, бе? Oh, Jesus! God wants me dead? От тука ли не излиза? Тя ще влезе от тука, брат. Помощ! Не сме да сам. Еми... Ей, курво! Аз излизам. Така Бъди че готова. ти бягай. В? Като... Ого, да. Не. Аз леко има ли тук с скелет някъде? Да, има. Да, моля те да искам да влезна. Еми... Какво? Ами за телефона, чакай малко. Това? Марто, не ме оставяй! Некой ще влезне в дома ми. Да, господин, аз не искам проблем. Скрихме се. Жалото копче и виж, мога да... Такова само да пикнеш се едно. Абе, Чичо!
А, така, отвори му вратата. Кажи му, ела, аз съм в гардероб. И как като се държа работа копче? Аз не виждам нищо. Тука е пак, бе, брат! Къде ми е вратата? Не виждам нищо, бе, брат. Грижи. Излизаме. Чиче. Аз Извън не забравяй, че ти си символът. си тръгвам. Обаче има стамина, май. Няма проблем. Какво Добре, че става? прецени. Не бе, кой си ти, бе? Fuck was that? Какви сте вие, бе? Мърши. Къде съм? Тия не виждат нищо. Чао. It's like they're... Това не ми трябва. Чао. Спринт! Пак ти пързит съм, брат. Верно. GG съм, бе. Не, тук, дясно май има врата, да. Не, вляво им, бе, да. Нищо не някой говори тук. Не е точно врата. What? Батеря, ако ти се срещаш от кипа, знаеш. Не го искам. Как да го хвърля? Аз не се религнах преди малко. Няма проблем. Жертвоприношение ли се случва долу? Някой го чука тук. Май женат ми. Става. Но си грозен, бе. Ай, тук има някой. Той е късно за него. Да. Много демони. Виждаш къде са ти дясно? Shut up. Чувай. Някой го е път в газа и го боли. Буквално. Има нещо за мене, бе. Антихрист. Чо няма... Ого, те изхвърляха през терасата. Това е женат ми. God, Blake. Are you okay? No, What the fuck? I don't know. We have to run. Рън, бич! Дали тичам по-бързо? Аре, мила. Where are we going? Away from here. Anywhere but here. Окей. Много ми е тъмно нещо обаче. Той се тича Виждате за само. ръчичка и... Тичам си сам. Путката ти ли? Stomach. What? It hurts. Something's wrong. Fuck. Нещо са те натъпкали с война, ми се струва. I have to stop. I need...
Искаш ли аспирин? Lynn, what's happening here? You're dead. Ма протекли? Hell, thought we were all dead. It's okay. I'm here. We're gonna get out of here, okay? Йоргана, дай. What did they do to you? I can't talk about it. Please don't ask me. Айде се я начукали. They're coming. They're coming. Няма да си хвърчи батерията. Но тя си ме води, аз не правя нищо. Ана яко. Baby girl, I'm not a liar. I don't know. He's insane. They're all fucking insane. Please, Blake, I just want to get out of here. Какво? I can't. Not now. Не тъмно Let's вече. get away from this place. Okay. Soak the earth with their blood. Rip the devil from her belly and crush it. Кой е? Be gentle. Здрасти. Swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes. Там те флангват. God, no! Флангват и мила... Устата ми. God wants the child. Get off me! Get off me! God wants Lynn! Lynn! No, you no! No! you motherfuckers! Get off me! You leave her alone! Ебат ли я, бе? Ядат я! Остава, бе, Марто, помогни ми. Fuck you! Не мога, брат, да ти помогна. Ударих някой. Единствено само ти можеш да си помогнеш, братко. Не ме изява. Изядоха те. Някой ми разложи в ухото обаче. Пигмен ли е, какво е? Чупи ми вратовете. Това мейн керактера ли е? Остава, бе, брат! Абе, брат. Lynn, no! Wait! No, wait! Don't! Донта, No! не ни чупи врата. Няма души, бе, педерас. Fuck's sake! А то защо ти души краката? Не знам, бе, брат. I'm gonna share my love with the Father. Motherfucker! Мадерфакер. Това ми хапе нещо в кръга. Прости. God doesn't love you. Not like I do. Не, махай се! Трепам, бе. Ако да те пооближа. Това май мъж, бе. I think I'll see you. Педерас. Скурмалой. Ооо. Право ми чупиха носа, бе. Oh shit! Да, просто ме оставиха. Изчукаха жена ми и ме оставиха. Жена ти е при тях вече. Ето я. Не точно. Jesus God! Защо ми е лошо, бе, What брат? the fuck were they? Защото ти бати тупаници ти лупна. Heretics. Ай съм натам. They called Lynn Mother. It's not just a cult. Батерия на средата на реката. Christians and Of course. something Number else. one, of course. Че това вода е истинска, бе, брат. Facts. Но се криеш. Трябва да се криеш. Колко часа мога издържа така? 13 секунди. Ами не знам. Трябва да те виждам. Мене. Как си затворих шака? Ай, Какво? брат. Моля го флангна и да го трепам. Не. Не, Няма да, убиване аз в не тази съм игра. тука, брат. Всеки път на цяло. Чакай да си направи да се обърне. Айде, ти си май.
Братко, ти жив ли си? Гоше. Гоше. Ау! Титър! Флашбак. Къде съм, бе? Dreaming. Or out of my fucking mind. Не съм на училище нещо. Не искам. Чао. The fucking school. Music class. Не, без такива музика, ако обичате. Трябва да напиш май. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so sorry, Jessica. Пуста, бе. I remember this. Who the fuck is Jessica? Who the fuck is Gig? Cut, cut. Cut. Сега ти скачам на копия, брат! Къде избяга, бе? Пуста, бе. Тук ли съм? Baby girl, I'm not a liar. Излизам от тук. Не мога повече. Мириш ти на печатница ли? Защо? Не виждаш тук. Yeah. I want to exit. Oh, thanks. Thank you so much. Back in the game. Добър транзишън беше, а? Да отворим очилата, че. Здрасти. You're him, ain't you? The outsider. No, they killed you, didn't they? What you? No, Това е best friend forever. not yet. Well, they'll do it if they find you out here. Come on. Who are you? Baby girl, I'm not a liar. Are you one of them? Добре. Ще чуя сенето. And which side are you on? What? Ain't I trying to kill you? Виждам бурното, май. Unborn. О, мене Seen не too much to доставаш. keep the faith. But you're not one of those other ones. The Малко падна от някаква скала и си разби главата, за може. Had to get cast out. Може би черепът има отвор. Не знам. Nah. Pressed himself in my Don't hand, know. and she not but 15. I'm sorry. But when he said 15? Everybody wants to fuck the 15-year-old. parked up outside in the old school. Benzema! Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child. Kiss me, Big. fanboy. Okay. Fuck. Come on, kiss me on my half mouth. О, не мога повече. Телефон Mexico. Baby girl, I'm not a lion. I got the bills, I know the deal. I was on drop right before the record deal. And my money on my record Какво deal. се обръща да ме погледне? Иска да те пипне. I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed. Jane Doe, Sorry? your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. What do you know? You seen her? It's why we came here. Is she all right? Please, mister, just tell me she's okay. She's fine. Oh, thank God. Oh, thank God. And God bless you. God bless you. Come on, get you inside.
Къде затворя вратата си, чу? Не може да си заключва тук. Аз умря. Hey there. You really busted your head open, didn't you? I'll be okay. Why'd you head down the roof, son? Back down there. You can hide. You're fixed up. Да му повярвам. Ела в мазето ми, да. Чувствам се като малко дете. It's alright. You just relax here, I'll keep you safe. You rest up and heal. Ethan's gonna treat you right. Bandage. Can't carry more bandages. Как се хилвах? Кликаш? Тап и използваш бандаж. Нямам тап. Нямаш опция. Аз ще поспомня. Просто слип. Слип. Това сега ще го трепат отдоларе, нали? Не. Да. Не съм правил нищо. Get away! I ain't hiding nothing. Righteousness cannot pass in blood by law. Дърти умря. I can't Papa's gospel. I've met him 100 times. If I knew where the outsider was, Prophet don't need your help in finding the devil's whore and her up me. Not questions even now other heretics at chapel. God Те will ще guide сравнявам с ним. Си отложите. you sin your daughter. Скина You персонажа. sin sense tonight. Ти трябва. Know where the outsider is. Душим. His seed begat the enemy. Да, те търси. God and the prophet both wanted. just let me talk to him. I can explain. God, go here, be still. Rest in peace, brother. Take your penance. God loves you. God loves you. God loves you. Might the devil. Чао. I hope you find your daughter. Еми машинки, до тук ще приключваме с този епизод. Чао машини, аз бях на Тенкс. Ще се видим в следващия. Чао.